групата и обърнете се към фотографите, не към мен. Аз няма да ви снимам. Снимка за спомен. Нефтохимик 2005. Нафтата със второ място. Купа Черно море в Несебър. Още малко остана сега на номер 24. Лека полека вървим към закриването и включване на цялата церемония и целият турнир. И после всички на фалш. Сега, първо място, деца 2005 година. Вардар Скопие, давай яд сега. Докато всички са още тук, да ви кажа, между 1 и 5 септември същите хора организират страхотен, може би и малко по-голям дори като отбори, футболен турнир в Банско. Всички сте поканени 1 до 5 септември в Банско. Купа Пирин, още от сега мога ви кажа, куп македонски отбори, Паук Солун, Черноморец Одеса, много отбори, така че живи и здрави сме на линия в Банско. 1 до 5 септември. Вардар Скопие, победител деца 2005 година. Гомон е най-добър и най-голем. Да, голман на единствен е допусна врата, гол вратата си. Това е вратар, готов. Аз се за мъжката екипа готов голман, мисля. Всекако. А кой беше гащър? Брой 10. Еве, жив и здрав. И това не е малко. Купата за отбор победител Вардар Скопие, набор 2005, но не бягай. Страхотен турнир, страхотна година за Черноморец, мисля. Айде, айде! Но имате първи и втори места, важното е, че играхте с силни отбори. Бутрак, Бутрак, взимай вас, твое. Искаш да видиш година в турнир. Шампион! Шампион! Нено, Нено! Ще помоля Вардара по приключиха да освободят място им за последните победители. А при мен да дойде Георги Борисов, който е на 4 метра от мен. Мой много голям приятел, докараме заедно на прически. Беше голям бързак. Ти ще трябва да наградиш набор 2004. Сертификат за участие. Несебър. Несебър има ли представител? Нефтохимик 2004. И треньор на Нефтохимик може да получи сертификата на право, Дани, за 2004. Жорка, как сме ги подкрали? Чавдара, ето полеси заминаха, Прецис Монтана ги няма. Царско село, представител сертификат 2004. Втори отбор, поне един да дойде. И сега почваме. Трето място, купа и медали. Дунав Русе, деца 2004. Дунав с медали при най-големите и при най-малките. Аплодисменти. Веднъж на вниманието, докато са толкова много снимките. 1 и 5 септември, Банско, купа Пирин, всичките възрасти, които бяха и тук, се чувстват поканени. Дунав Русе, трето място, набор 2004. Браво, момчета!
Благодарности на Дунав Русе. Второ място, Царско село, първи отбор, набор 2 и 4. Заповядайте, момчета. Един по един, по-бързо. Ще стигнат, има за всички. Да се подготвим за снимка, Царско село. Да остане време и за плаш. По-напред, втори ред, остане по-напред малко. Трите да ги на първия ред, трите да ги малко. Не, не, не. Купа имаме ли? Капитане, капитане, капитане. Дай отпред с купата, лагай отпред с купата, айде. Купата. Благодарности, Царско село, първи отбор, второ място. Жорка Посенова, Граждаване, шампион, най-големия набор, 2004 на Купа Черноморе, Черноморец Бургас. Лапите големия кули, които ги чака елитна група тази година, направиха страхотна генерална репетиция с този турнир. Първо място, Черноморец Бургас. Посенова, Граждаване, след което аз трябва да закрия, ма като гледам пред кой да закривам. Не знам за турнира, във водещия беше поне супер. Малко, но качество. Така става голям футболист, поне едно време. Имаше и по врата, и зад врата. Да, вижда се. Да не объркаш някой само. Черноморец Бургас, набор 2004, победител Купа Черноморе. Още от сега сме си харесали за турнира в Банско. Точно този набор не знам, защото имате елитна група. На другите са добре дошли. На тях им е най-близо Бургас, Банско. Купата на последния отбор победител, Купа Черноморе 2018, Черноморец Бургас! Жорка, ела при мен, остави децата. Тебе да те питам поне нещо, ти си ни чест гост. Хареса ли ти то мили, какво искаш да видиш и какво не искаш да видиш? Вие знаете аз какво не искам да видя, условията са хубави, по-скоро. Така, приеме съвета на Георги Борисов. В Банско ела, ще видиш колкото може повече международни отбори. С това приключихме. Благодаря ви, че бяхме заедно в